Здравейте, БГ ютубъри, аз съм Цецича и това е четвърти епизод от поредицата Оцеляване на голям остров. Така, този епизод трябва да отида за още храна. Я чакай момент. Аз имам 17 пържолки. Няма хора за храна. Обаче отида на отсрещния остров, за да видя дали има мина някаква. И ако има, ще си взема нужните ресурси, ако има в нея такива. Така. Защото изключително много се нуждая от кол, въглен, за да може да се направя факли, торчове. Защото е много тъмно в мината и някъде да осветявам. Тъй тук няма мина. Всъщност има! О, да! Много добре! Супер! Така. Какво правят тези кози? Овце? Така. Да си го зная, че има тук мина. Гад якото. Тук има айрон. Чай да се го събера. Така. О, мамичката на зловеща. Чай да някъде кол няма. О, да, това е кол. Много добре. Супер! Ето на това му камена. Даже искам се, че видях. Да, още. Сега ще се го събера, ще отида, ще направя факли и ще се върна обратно, за да изследвам мината, да видя какви работи има вътре. Тъп чакъл. Колко много. Така, тук също е тъмно. Така, мисля, че толкова стига. После ще отидем нататък, там има още кол. Така, да излезем сега от тук. Който и... прилет. Аз искам който и нещо. О, да. Я само да погледнем и на тук. Коста. Тук има вода. Я видим. Що за нещо е тук? Това тук е нещо като езерце. Това кол. Да, това е кол. О, да, тук има много кол. Чакай да го съберем. Сега. Принцип, като са във вода, по-трудно събирам нещата. Не знам защо те по-трудно се чупат. Така, събрахме го. Тук повече мисля, че няма да идвам. То няма за какво. Само къде... ето. Така. Сега. Така. Сега да вземем вече. Мамичката! Майко, крипър! Елате ми сега, бе. О, ти на пайженка ли си? Майко, тук е пълно с крипъри. Фък!
Кой е? Правиш ли мисъл, бе? Що не мога да удара, бе? Ударя. О! Мамчката! Аре! Аре! Какво ми подскачаш? Ай, надуй се. Ох! Отиди се. Почувай ме. Тъй. Ох, да излезем вече. Така. Каквото е? Барут. Това мисля, че от крипърите дойде. Много добре. Супер! 34 кол. Много такова станат. Много факли станат от толкова много кол. Което е много добре. Тъй сега брада имам ли? Нямам брада. Чай взема да посечем малко дърва. Имам ли брада? Ще използвам дървените. Ще имаме нужда от дърва. Пак се станува. Нещо докато е вечер, ще копаме в мината и ще се осветим много добре. Така, още малко дърва. Омага, какъв клон. Така, да се прибираме. За наша безопасност. Тъй. Върша аз. Аз съм много тъп. Сега като видях той сурово дърво и се сетих, че като го сложа в пещта, това сурово дърво, и отдолу като сложа дъски, също като изгори се получава въглени. Сега ще видите. По-точно колко. Ето. Много съм тъп. Айде да го оставя като такова. Той изгасна. Що е така? Така, сега да си направим факли. Ти обаче нещо му има. Той е чаркова. То също стана факла. Мисля, че толкова стига. Трябва да се направя пръчки. Всичките. Колко стават? Охо, 60. Много добре. Първо да се осветим къщата и около къщата. Добре. Не го правя красиво, само те да осветя повече ще го правя. Така, тук съм издел от факля. И тук има. Омага.